Здравейте и от мен, уважаеми гости. Повечето от вас ме познават като издател на Стандарт. Аз съм при вас в рамките на председател на Общество културно наследство, което е българският клон на Европа Ностра, което е най-силният, най-високият глас на Европа, на неправителствените организации в защита на културното наследство. Поредният панел на днешния прекрасен форум е посветен отново на културното наследство и в частност на обектите, в българските обекти в ЮНЕСКО, през призмата на гражданското общество. Събрали сме палитра от учени, от експерти, които се надявам, че в следващия 1 час, малко се забавихме с програмата, но се надявам, че в рамките на следващия 1 час ще успеем да се вместим. И така, ще чуваме първо гласа на културните институции. Първо в лицето на госпожа Бони Петрунова, директор на Националния исторически музей. Първо с огромни благодарности за гостоприемството на изложбата, за гостоприемството на този прекрасен форум и с надеждата, че в нейното изказване ще чуете и доста интересни неща, които предстоят за Националния исторически музей. В рамките на културните институции тук е и Борис Хаджийски. Познавате го и като директор на музея в Пазарджик, но тук е като шеф на Сдружението Българските музеи. Имаме силен глас и за бизнеса, и на гилдиите. Доктор Поли Карастоянова, като изпълнителен директор на Българския националния борд по туризъм. От страна на Камарата на строителите, това е професор Добрин Денев. От Камарата на архитектите, това е архитект Десислава Димитрова. И в същото време имаме силен глас на европейските културни институции, които заедно с Европа Ностра, за нас е чест, че тук е всъщност и почетният член на ИКОМОС, професор Тодор Кръстев. И разбира се, още по-голяма чест за нас е, че тук е и човекът, който в парламентът събира, обединява всички предложения и позиции на гражданското общество, господин Валентин Тончев, който е председател на парламентарната комисия за работа с гражданското общество. И така, много дискусионни теми имаше досега, открити въпроси, които се поставиха, ние продължаваме с тях. И бих искала днешния панел да започна с болезнения въпрос, който съм сигурна, че всички вие си задавате. А той е следния. Защо България, която е страна със съкровищница, трета по големина в европейската, която е изключително проактивна била в първите години на създаването на ЮНЕСКО, държава, която е една от първите, която е ратифицирала Конвенцията за нематериалното наследство, страна, която е управлявала ЮНЕСКО в рамките на 8 години по време на управлението на госпожа Ирина Бокова, страна, която от 2021 година е в комитета Сиреч в ръководството на ЮНЕСКО. Защо ние през целия този дългогодишен, най-голямата, най-новата история, демократична на България, нямаме нито един вписан обект от материалното наследство? А имаме до този момент само 7. Разбрахме историята на тях. Не по-малък въпросът е къде да търсиме отговора. Аз мятам, че причините са много, но факта си е факт. Очевидно през тези над 30 години ние нито имаме ясна визия за развитието на културното наследство, частност българското културно наследство в ЮНЕСКО, нито имаме съответните приоритети, нито имаме единомислието, което може да постави нашето културно наследство на подобаващото място в европейската и в световната съкровищница. И сега, нека обърнем поглед върху новите чудеса на ЮНЕСКО, тъй като днес всички чухме за постиженията, които сме направили на 45-та сесия в Риад. Първо, древния кромлекс в Монголия. Ние нямаме ли или нямаме как да ги защитиме? Джамията в Анкара, крепостите на викингите, старинния град в Латвия,
еврейския център в Германия. Обекти, някои от които са реставрирани, някои, които са си автентични, но така или иначе са световно признати исторически стойности, дължащи се и на социализация, и на добра популяризация. За съжаление, както разбрахме, нас отново ни няма сред тези обекти, но, както стана ясно, ние сме изключително щастливи за това, че сме успяли да запазиме Несебър, за да не попадне в обектите под риск. И сега, следващия въпрос е какво да правим от тук нататък и какви са следващите обекти. Тук ще си позволя да направя едно сравнение с Румъния. Защото факт при румънците е, че те вече са наясно с техния обект. Дори ЮНЕСКО обяви, че на следващата сесия на ЮНЕСКО той ще бъде одобрен. Това е Дунавския лимес в румънската му територия. Те вече си започнаха кампанията, тя е национална и не от днес. И ако трябва да признаем, ребрандирането на Румъния като културна, като туристическа дестинация е изключително успешно. Те обират множество награди, обраха и гранд прито на Европа Ностра на годишните награди, за които малко по-късно и госпожа Карастоянова ще ви разкаже. Въпросът е къде сме ние? Ами, ние отново работим на парче. Един от най-големите ни гордости, базиликата в Пловдив, наскоро, преди няколко седмици, направи едно голямо събитие, което в интерес на истината почти никой не отрази, в който казаха, че те са готови, че ще подготвят тяхното досие до 14 септември 2024 година, според новата процедура, която вече е на ЮНЕСКО. И ако е така, ако това ще бъде нашата следваща кандидатура за ЮНЕСКО, то тогава нека всички тук, които сме се събрали, които работиме в тая посока, да започнем и да дадем една дружна подкрепа. Ако обаче това не е обекта, е друг обект, то нека всъщност да имаме яснота кой е този обект, за да можем всъщност отново да работим за него. Тъй като всички знаем, това е приоритет на институциите. В входното ми изказване какво според мен трябва да се обедини в диалог работата и на властта, и на неправителствените организации, и на гилдиите. В три посоки. Първо, по отношение на опазването, съхранението, популяризирането на тези обекти, които са в момента в ЮНЕСКО. На второ място, да има ясно приоритизиране на новите кандидатури. И на трето място всичкото това да върви ръка за ръка с ребрандирането на страната, с новия модерен, съвременен разказ за България, който всъщност да ни изведе на нивото, на което всички ние с вас мечтаем. Всъщност и това е една от задачите на новосформираното общество културно наследство като български клон на Европа Ностра. Да се опитаме по някакъв начин да помогнем за създаването и за реализирането на бранд България, който от една страна ще доведе до това, че културното наследство ще може да бъде представено в целия му блясък, а от друга страна то ще може да се превърне като фактор за развитието на местната, на националната икономика, за поминък, за работни места, за нови инвестиции, за развитие на регионите, за връщането на младите хора в България. Изключително съм щастлива, че на форума на общество културно наследство само преди един месец, на което с удоволствие мога да кажа, че голяма част от хората присъстваха тук, вице-премиера и министър на външните работи Мария Габриел обяви, че това е приоритет на правителството и работата започва. Сега, разбира се, чакаме конкретика и аз искрено се надявам, че всъщност в тази бранд България съществено място ще вземе стратегията и, разбира се, тактиката за българските обекти в ЮНЕСКО. Смятам, че с тези няколко входни думи успях да ви провокирам, както и вас, господа бизнесмени и експерти, и всеки да може да каже какво мисли по темата, заедно с тази тема, по която, разбира се, му е най-близка и за която всъщност иска да сподели и въз основа на това, което чухме в последните 2 часа. И тъй като започнах с
трите приоритета, които трябва да бъдат по отношение на културното наследство и казах, че всъщност най-важен е диалога, който е между властта и между неправителствените организации. Затова искам да започна именно с господин Валентин Тончев, с въпроса: господин Тончев, можем ли да разчитаме на добър диалог, може ли да разчитаме на подкрепа в рамките на всичките предложения, които са по отношение на гражданското общество, в рамките на културното ни наследство? Заповядайте. Благодаря, госпожо Бозукова. Искам да ви поздравя вас и госпожа Ненова, първо за поканата и второ за вашата ангажираност към опазването на културното и историческо наследство на България. Темата е много интересна, но бих казал и сложна. Сложна, защото през последните 2 години и няколко месеца, като че ли в лутане от това как ще изглежда политически страната ни, ние тотално загубихме инициатива, бих я нарекал мобилизация, да правим политики, свързани с културата и да насърчаваме културно-историческото наследство. И виждаме, че в този период, въпреки че вие добре споменахте, България е на 3-то място в Европа с културно-исторически потенциал, навлезнаха други държави, като Албания, които с една много модерна, агресивна туристическа кампания успяха да привлекат голям брой туристи. За мен темата е важна и като председател на Комисията за прякото участие на гражданите и взаимодействието с гражданското общество, защото силно вярвам, че културно-историческото наследство е сектор, който върви отдолу нагоре. Или какво имам предвид? От гражданите, от локалните структури, от квартала, от малките сдружения на хората, прераства на институционално ниво, на ниво министерство и се превръща в държавна политика. И понеже много често държавните институции, или било то Министерство на туризма или Министерство на културата, правят политика, гледайки общата картина, много често не обръщат внимание на дребните детайли, на елементи, които могат да бъдат съградени от гражданското общество, така, щото да направят едно място популярно, да извлекат един паметник на културата пред широката общественост, без в това да се влагат много усилия. И докато уикенда реших да се поподготвя малко за форума, потърсих в интернет успешни примери за участие на гражданското общество в подобни проекти и разбира се попаднах на два много впечатляващи. Първия от Италия и ако ми позволите бих го зачел. Става въпрос за очарователната констелация археологически паркове. Грижата за 7 археологически, монументални и природни парка в Централна Италия, около залива Пиумбино, в древните етруски земи, е поета. И сега забележете, от смесено обществено и частно сдружение, обхващащо 5 общини, провинциалната администрация, няколко търговски камари, 2 асоциации на културни експерти и поне 33 малки частни предприятия. Водещата идея е поразително съвременна и скромна, с много доброволци, с постоянство и интеграция на всички служби, свързани с посетителите. Имат школа за археологически разкопки, център за посетители, красиво крайбрежие наблизо, грижа за околната среда и изключително високо квалифицирани млади експерти за музейни гидове с отношение към парка като свой. Ето това е нещо, което мен силно ме впечатли и тук се връщаме и на вашия първи въпрос. Още една минута. Да. Какво е участието на държавата? С Поли Карастоянова си говорихме, че нямаме закон за публично-частно партньорство повече от 15 години. Ето един голям проблем. Ето с един такъв пример, който изчетах. Прекрасно взаимодействие, инициатива започнала от гражданското общество с взаимодействие с държавата, можем да постигнем много успехи. Благодаря за вниманието. И аз ви благодаря, господин Тончев. Аз смятам, че наистина в рамките на обединението, което малко по малко започнахме да правим в рамките на гражданското общество, наистина най-накрая ще дадем един общ проект, който да бъде за публично-частно партньорство и ще бъдем достатъчно настойчиво за неговото приемане, защото очевидно всъщност толкова години вече си говорим за този закон, а резултат извън дискусиите все още не сме намерили. Така, намираме се в българския храм на културното наследство.
познавам от толкова години Бони Петрунова, че всъщност, когато съм я познавала, тя е била доцент, сега видях на нейната табелка, че е станала професор. Затова, професор Петрунова, вие сте от една страна човек, който е открил, изровил, освен това е реставрирал, освен това е социализирал едни от големите чудеса на България. В същото време сте човек, който управлявате Националния исторически музей. И то с активното включване на младото поколение. От трета страна, стопанисвате Боянската църква, един от обектите ни в ЮНЕСКО. Какво всъщност, къде са според вас, какво не ни достига и правилно ли се управлява обектите на културното наследство, че стигнахме до там всъщност и да стискаме палци, само не се бърдане в така наречения черен списък. Заповядайте. Благодаря. Първо благодаря за поканата, благодаря за това, че този интересен форум го направихте в Националния исторически музей, който наистина, ако го наблюдавате и идвате често, виждате, че ежедневно се променя и наистина в едно време, в което непрекъснато се оплакваме, че това не върви или онова не върви, в момента Националния музей се чувства доста добре. Едва ли съм аз най-подходящия модератор, който да говори по тези теми, защото съм археолог, а тук е пълно с архитекти и вие знаете, че нашите методи на проучване са да рушим. И затова разчитаме да дойдат тези правила и тези изисквания, които да дадат шанс на това, което сме открили, това, което сме проучили, това, което сме установили, да бъде след това възстановено. За мой голям късмет, аз имам зад гърба си някои такива примери, като крепостта Перистера в град Пещера, като някои малки победи, последвали археологическите проучвания, но за да не се на широко да се простирам, трябва да кажа няколко неща, които е крайно време да бъдат свършени. Аз не съм склонна, може би съм все пак пристрастна към Министерство на културата, защото съм била и част от него, но не съм склонна да хвърля цялата вина върху него. Защо? Защото трябва, за да върват нещата добре, трябва да има правила. И тези правила, демокрацията е спазване на правила. Първо, не съм съгласна, че ние сме се отказали от нашето културно наследство. Вярно е, че още има много хора, за съжаление и политици, които си мислят за него като кучето за сламата. Това е нещо, което се яде, ама как точно става, не мога да се сета. Второ, крайно време е да бъде избрана една концепция. Може да не е най-добрата, може да не е най-съвършената, но трябва да има някаква стратегия за развитие на специално тази сфера от българската култура, която да се движи по някакъв определен път. Има достатъчно модели в световен мащаб, които са добре работещи и трябва да бъдат възприети. Защо не като Франция, която казва, държавата отговаря за N броя паметници, които ние ще поддържаме, реставрираме, опазваме и така нататък. Или като Малта. Тоест има модели, които да бъдат избрани. Ние действаме хаотично, това е единият проблем. Втория проблем е, че непрекъснато се явяват нови и нови инициативи и веднага се връщам на вашите думи за Румъния и за нашите паметници на културата, като че ли всяко ново управление преоткрива факта, че ние имаме 7 световни паметника на културата. Още 2018 Националния исторически музей направи една великолепна изложба, в която имаше информации за 7-те паметника на 7 езика, включително и на японски. Освен това, не дайте забравя, че ние в индикативната листа на ЮНЕСКО имаме няколко паметника, които са това са Солницата в Провадия, това е Вила Армира, мисля, в Ивайловград. И ако не се лъжа, много сериозно беше напреднал въпроса с включването на пещерата Магурата. Дори Министерство на културата направи покани експерти от чужбина, които направиха един превъзходен доклад, който за съжаление завършваше с думите "Никъде не сме виждали подобно нещо". Спомням си, че тогава Министерство на културата плати една много сериозна сума за този доклад и аз казах на тогавашния министър, шефе, аз
тези думи щях да ти ги напиша и за 5000 лева. Както и да е. Понеже има още 2 минути, може ли за Боянската църква? Добре, ще кажа и за Боянската черква. Боянската черква се намира в доста добро състояние, въпреки че напоследък именно гражданското общество, по неясни за мен причини, непрекъснато подновява атаките и това е темата, която исках да спомена. Именно, че вие знаете, че и в живота е така. Ако вие сами не се харесвате, няма да ви харесват и другите. Обичайте го това наследство. Ако вие не обичате собственото си наследство и не го поддържате, как света ще ни оцени и ще ни обича? Непрекъснато се атакува. Това не било добре, онова не било добре. Не е така. Да, имаме кусури, имаме проблеми, има какво да се направи, но Боянска черква нито е застрашена от изпадане. Между другото, темата за Несебър се влачи, мисля, от 2014 година. И там пак е голямата роля на някакви организации, които това не им харесва, гащите, които висели, не им харесвали, и в край на кращата Министерството на културата не отговаря за гащите в Несебър. Така че аз призовавам към това да не се хейти толкова много по отношение на тези теми и с малко по-добро чувство и който каквото може да направи, да помогне за неговото опазване. Благодаря. Благодаря. Моля. Сега се обръщам към архитект Десислава Димитрова, която освен, че направи тази прекрасна изложба, в същото време през лятото отиде, за да заснеме всичките обекти. И сега, архитект Димитрова, хейтиме ли ние обектите, в какво състояние са, поддържаме ли си наследството и въобще как да продължиме думите на Бони Петрунова? Мисля, че преди всичко всеки един от нас е длъжен като гражданин на тази страна да е обиколил тези обекти, да ги познава и да види, да се докосне истински до техния потенциал, защото това може да се види и да се усети само на място. Наш дълг е да можем да заведем децата си на тези места, да им покажем и да им разкажем, за да се гордеят с нашата история, защото те са нашето бъдеще. Има много неща, които можем да подобрим, но всеки един от нас трябва да си постави една цел, какво иска и с какво може да допринесе. Защото това, което липсва, е личното отношение. Това е водещото нещо, което на практика ни е подарил професор Бербенлиев, вписвайки за 6 години 7 обекта. За 38 години никой от нас не е имал достатъчна сила и воля на духа, за да покаже още от културното наследство на България. А ние имаме какво да покажем, с което наистина да се гордеем пред света и то да носи бъдещето и на нашите деца. Има неща, за които смятам, че не е невъзможно човек да се пребори. Едно от тях, например, е това да можем да съберем средства и да се обединим около каузата да се отвори втория етаж на Боянската църква. Това е първият обект, който е вписан в ЮНЕСКО. И то под номер 42 през 79-та година, съвсем в началото на формирането, на вписването на обектите. Нямаме право да кажем, че нещо не ни достига и че не можем да се справим с това, този обект да бъде в блясъка си. За това и с тази изложба, която направих, искам да я подаря на музея и на практика на Министерство на културата, така че чрез нея да правим поредица от събития, събирайки се около нея и всички възможни средства, които съберем по време на тези инициативи, да бъдат дарени за реставрацията на втория етаж на Боянската църква. Ще ви кажа, че имаме какво да направим и за Мадърския конник. Има един проблем, който вече над 20 години стои пред Мадърския конник. И знаете ли какъв е той? Една метална платформа, която е на височина 20 метра, която стои пред Мадърския конник повече от 20 години, защото не се знае чия е и не можем да я демонтираме. Много се изкушавах да ви покажа този кадър, но тъй като имаме изричното обещание на директора на Регионален исторически музей Шумен, че до края на тази година тази метална платформа ще бъде премахната, мисля, че е наш дълг да бъде премахната.
Това не е пожелание, това е задължително. Защото Мадърския конник е нашия национален символ. Деси, мога ли само да те прекъсна за момент, за да се обърна отново към професор Петрунова? Вие приемате ли да направим тази наистина кампания? Полезна ли е, навременна ли е, да я направим ли заедно? По отношение на събирането на средства, отварянето на втория етаж на Боянската църква? Събирането на средства е само първата стъпка и с прекрасна идея, но много има какво да се направи административно, защото аз 5 години чакам да се проведе една комисия, която да определи граници и режими на Боянска черква. Между другото, там ние имаме детска градина, не знам дали знаете. Имаме си детска градина в рамките на имота на Боянска черква. Трябва да се предприемат и някои други чисто административни стъпки, които да отворят пътя към... Защото парите ще се съберат по-бързо, отколкото да се преминат административните проблеми. Иначе стараем се, много неща направихме за Боянска черква. Обновихме вътре интериора, в смисъл направихме нова изложба, променихме климатизацията. Повярвайте ми, не защото съм директор на Националния музей, просто наистина тя се поддържа в момента в добро състояние и който е идвал не е останал с лошо впечатление. Даже днеска току-що разглеждахме и договора за парковото пространство. Така че в това отношение няма какво да се тревожите, но има какво да се направи по отношение на процедурите. Малко са мудни процедурите. Тук може би парламента трябва да помисли. Да, това веднага ще да се обърна към господин Тончев, защото да бъдем все пак полезни от днешната дискусия. Възможно ли е по някакъв начин да направим едно събиране, ако трябва и съвместно с Комисията по култура, да поканим и Министерството на културата и да видим как бихме могли да ги задвижиме тези всичките административни процедури и съответно да направим тази кампания? Това е ролята на комисията, която председателствам. Ще се радвам да подготвим едно писмо с препоръки от мое име като председател на комисията да излезе към съответната ресорна комисия. Било то на Комисията по култура, след което да провокираме и съвместно едно изслушване в парламента, за да видим какви и кои са най-добрите и бързи стъпки, които да предприемем. Благодаря. Деси. За всеки един обект имаме с какво да допринесем. Важното е да имаме системност и да си поставим за цел, че нашите обекти, вписани в световното културно наследство на ИКОМОС, нямат право на компромис. Нямат право на нещо, което да не им достига. За това и трябва да се изгради един системен подход, свързан с тяхното представяне. Дори така най-лесната част от нещата, да се създадат единни табели на всички места, така че да показват най-цялостно историята с една единна визия, разпознаваема. Наистина те да носят тежест, каквато има стойността на тези обекти. Защото всеки един от тях има разностилни елементи, които не могат да се припознаят и наистина трябва да вложим най-доброто и да ги покажем в истински им блясък. Можем да се гордеем с Ивановските скални църкви и с Тайната вечеря, нарисувана 150 години преди Тайната вечеря в Санта Мария де ла Грация на Леонардо да Винчи. Още една минута само имаш. Да. Но колко от нас знаят за това и каква част от Ивановските скални църкви имаме възможност да посетим в момента, защото всъщност е достъпна една единствена от църквите. Смятам, че не трябва да има недостъпна, нереставрирана част от всеки един от тези обекти. Благодаря. Мога ли да кажа нещо? Много красиви думи. Много съм благодарна, че има такива хора като вас, които така емоционално подхождат, но аз пак ще призема нещата. Поне до 2017 година Ивановските скални манастири плащаха данък смет. Не знам дали сега Министерството е оторвано и от тази чудесия. Мила, виждаш ли какво става? Докато ти беше тук, всичко си вървеше по мед и масло, беше всичко толкова възвишено, изведнъж просто... Изведнъж един археолог развали всичко. Не знам дали Валио Тончев така
понеже донесе духа от парламента, дали всъщност Бони от археологията, не знам дали просто деси за това, че Аз бих попитал, ако ми позволите в кръга на шегата, дали Помпей плаща данък смет, за да направим съпоставка от... Не са го намерили за това. И да взаимодействаме най-добрите практики. Разчитам изключително много на доктор Поли Карастоянова, че сега ще внесе малко ред в изказванията. Първо, връщаш се от Венеция. Там всичките проекти на Европа Ностра за културното наследство бяха направени. Няма да те карам да разказваш какво се е случило там, но как ти изглежда българското културно наследство от гледна точка на италианското. Ето, ще е интересно за всичките тук наши италиански партньори. Само да кажа, че тя е всъщност Националния борд по туризъм, един от учредителите на Общество културно наследство и тя е всъщност ясната ми ръка в рамките на нашето сдружение. Благодаря ви, скъпа госпожо Бозукова, скъпа госпожо Ненова, професор Петрунова, много уважаеми господин Санторели и скъпи приятели и партньори, гости на днешния форум. Благодаря ви за поканата. За мен е чест да бъда тук в такава академична и с такъв авторитет компания. Как изглежда България от гледна точка на нашата видимост и конкурентноспособност на най-голямата платформа, която представя културата на Европа? Това беше 60-та годишнина на Европа Ностра, която бе отбелязана между 27 и 29 септември в Венеция. Или как изглежда България от гледна точка на нейната видимост и разпознаваемост като туристическа дестинация, когато отправяме поглед от най-високите форуми на световния туризъм и на международните пазари. И отговорът е много ясен, много стегнат и е въпрос на наш прочит как ще го използваме. България има безличен образ на международните туристически пазари, а туризмът е най-широката платформа, която е способна да представи българската идентичност, българската култура, българските традиции, българското нематериално и материално културно наследство, защото няма друг механизъм, с който да достигнем до по-широка аудитория. България има едно плахо държавно ръководство години наред, особено в лицето на Министерството на културата и на туризма, които се занимават с дребни въпроси и в нито един момент, до този момент, не намериха своята способност и капацитет, ресурс, изобщо култура на управление, за да разберат, че ние имаме нужда да излезем от капсулата на безвремието. Разполагаме с богатство, с съкровища, които нашите археолози, нашите архитекти, нашите проектанти, нашите деятели на културата и на духовността са открили или създали и те остават непознати за света. Така че ако има едно послание стартиращо, с което бих искала да се обърна към днешния форум от името на нашата общност, то е да отворим тази капсула на безвремието. И второто, още по-важно послание е да формулираме нашата идея за бранд България, защото, госпожо Бозукова, във вашето експозе вие споменахте усилията или и необходимостта от тази концепция, но трябва да кажем, че когато на няколко пъти беше даван пример с Румъния, ще отбележа, че само благодарение на вашите апостолски усилия и на кампанията Чудесата на България през годините, България намери вече своето представителство в семейството на Европа Ностра, която споменахме, вече отбеляза своята 60 годишнина. За сравнение да кажем, че гръцкото представителство на Европа Ностра отбеляза тази година своята 50 годишнина. Ние се заявихме едва преди 5 Сърбите месеца. 30-та си годишнина. Да, ние се заявихме едва преди 5 месеца. На най-големият форум на европейската културна идентичност Румъния участваше с делегация от 44 представители. България беше представена от двамата упълномощени от госпожа Бозукова участници. Така че без осмисляне на ролята и на мястото на държавата в това да си отвори очите,
да си определи едни високи и далечни хоризонти, да отвори мащаб, с който да представя културната идентичност, ние ще бъдем напълно загубени. Имаме нужда да формулираме нашето ново съкровище, нашето ново богатство, нашият нов капитал пред света, в нашия нов Ноев ковчег. Трябва да направим своят избор, какво е най-важното за България, което ще качим на този Ноев ковчег и който ще пуснем да плава. И това трябва да стане, разбира се, с един обществен консенсус, но няма как да бъде възможно да не се стартира този процес, защото всичко, за което говоря до тук, има само две възможни интерпретации. Или е абсолютно отчаиващо, каквото вероятно звучи в повечето така от вас като възприятие, или е абсолютно мотивиращо. Предлагам да възприемем това като абсолютно мотивиращо и вярвам, че всеки един днес тук в тази зала е част от тази нагласа и от тази мотивация. България има нужда от смела държава, която представлява културата и туризма, от елегантни, интелектуални, подготвени хора, които имат самочувствието, че са част от световното културно наследство, не само от световното културно бъдеще. Благодаря ви. Благодаря. Професор Кръстев, разбрахме, че България прохожда в Европа Ностра, но за сметка на това отдавна сме членове на ИКОМОС. И все пак госпожа Карастоянова отвори вратата, че може да има светло бъдеще по отношение на културното наследство, но сега никой не остана с впечатлението, че има някаква ясна концепция, стратегия. В същото време, доколкото си спомням, на ИКОМОС също генералната конференция приключи преди броени дни. Изцяло под слогана какво ще правим с новите климатични промени. Ние тук не се вълнуваме много от климатичните промени. Тоест вълнуваме се, но по друга линия. Да не зачекваме темата с другите, които са в центъра на София, не са тук в покрайнините. Но какво е вашето усещане? Как може това културно наследство наистина да започне да бъде работещо за нас като нация? Заповядайте. Благодаря ви за този въпрос. Благодаря ви за вашите уводни думи. За съжаление, малко трябва да се отклоня от празничния дух на днешния форум. Да, всички се отклонихме вече. Разбрахме, че друг е вектора, който поехме. Защото нещата не са действително розови и има множество проблеми. От 30 години се занимавам с експертна дейност по световното наследство, като експерт на ИКОМОС Интернационал, Международния съвет за паметници на културата и забележителните места. Аз до сега не чух името ИКОМОС, свързано с световното наследство, но ИКОМОС е ключов партньор на Комитета за световно наследство и работи заедно с Центъра за световно наследство, с ИКРОМ и с Международната организация за опазване на природата. Като експерт извършва експертни мисии за оценка, първо, дали може да влезе в листата или не даден паметник, за мониторинг, какво е състоянието в момента и за съвети, препоръки на държавите. Сега ние разбираме всички, че държавата е основен гарант за световното наследство. Това е така. Тя има основната отговорност. Но ако тя не се възползва от капацитета на гражданските експертни организации като ИКОМОС, бих казал, нещата никак няма да бъдат добре. И какво вие препоръчвате? Сега, нека да бъда по-конкретен. За да може да се справи обаче с тази функция държавата, тя трябва да разполага с силна национална система за опазване. Какво означава това? Законодателство, адекватно законодателство, ефективна система за управление, определени съвременни инструменти и дейности на опазване. И една философия, която трябва да бъде в основата на цялата политика.
че опазването не е пречка за развитие, както мнозина смятат, а е ресурс за устойчиво развитие и качество на живота. За голямо съжаление, и тук се отклоняваме именно от празничния дух, след 90-та година ние сме свидетели на една перманентна криза на системата за опазване в България. Неадекватно законодателство, неефективна и в някаква степен неадекватна система за управление, силно централизирана и капсулирана в някакъв смисъл, силно отслабен национален институт, както стана дума преди малко, който до 90-та година беше 2000 човека, а сега в момента е 40-50 човека, които е невъзможно да се справят с техните функции по закон. И в някаква степен скъсана връзка с гражданските експертни организации. И в крайна сметка, давам само един пример, който е актуален в момента на Север. През 2010 година, 34-та сесия на комитета направи много тежки констатации, че в Несебър има сериозни деформации. И за пръв път поставя въпроса за неговото включване в листата на световното наследство в опасност. Тогава държавата направи нещо напълно адекватно. Тя мобилизира целият национален експертен потенциал, беше изработен план за опазване и управление, беше изработен тогава. Този план за управление бе приет от Министерството на културата, беше изпратен в Центъра за световно наследство, където получи висока оценка и 37-та сесия на Комитета за световно наследство прие плана без забележки, задължи държавата да го приеме и в крайна сметка и въведе мораториум върху новото строителство до приемане на плана. Следва нещо нелогично. 10 години, от 2013 до 2023 година, държавата не приема плана, държавата не спазва решенията на комитета, не се вслушва в серията мисии на оценки до този момент, през цялото това време, не се слуша в решенията на 41-та, 43-та, 44-та сесия на комитета. И в крайна сметка се стига до тежкото предложение на двете големи експертни организации, Комитет за световно наследство и ИКОМОС, да влезе в листата на световното наследство в опасност. Вижте, може много да говорим. Една минута имате още. Моля? Още една минута имате. Да, разбира се. Може много да говорим на тая тема. Можем да се радваме, че не е влязал, но си мисля, може би ако беше влязал в списъка на световното наследство в опасност, тогава държавата ще да получи някакъв шоков удар, от който може би ще да излезе от това състояние на будна кома по отношение на културното наследство въобще. Според мен е абсолютно належаща една система, една радикална реформа на дейността по опазване на културното наследство в основата на тази логика, която споменах преди малко. Благодаря. Не знам просто как да се съгласиме, че наистина трябва да влеземе в обектите в риск, за да започнем да правим нещата така, както трябва. Но, за съжаление, може би има право. Сте прав, като го казвате това. Ние винаги се сещаме в 59-та минута, ние винаги потушаваме пожари, ние сме винаги просто корпуса за бързо реагиране тук. Затова нямаме стратегия, затова нямаме приоритети, затова всички други ни изпревариха. И сега, тъй като да не бъдем като навсякъде в държавата, да закъсняваме, казали си, че ще свършиме след 10 минути и трябва да приключиме форума. Затова, професор Денев, вие искахте да говорите за един обект, който и на мен ми се искаше да говорим, защото става въпрос за бранд София. Той се намира съвсем близко до София. Преди 50 години е открит и всъщност от тогава много малко неща са направени, но да не ви изяждам времето. Дали не може заедно с него това да бъде по повод продължението на нещата, които професор Кръстев постави като проблеми? Заповядайте. Ще опитам в този дух, уважаема госпожо Бозукова. Аз
малко в разлика от всички досега направени изказвания, ще започна с изречението, че освен да не се правят грешки, трябва да си казваме истината, защото сме гражданско общество. И си мисля, че за това е дошло крайно време, защото някои неща не стават така, както не се представят било от медии, било от други страни. В случая искам да ви запозная накратко, съвсем в телеграфен стил, с един обект, който се намира на 20 км от София, който е на 1700 години и бих искал да знаете каква е неговата значимост и неговото състояние. Става дума за резиденцията или двореца на Константин Велики, близо до Костинброд. Впрочем, Костинброд носи името на Константин Велики. Това е открито края като обект, края на миналото столетие от Виолета Божилова, една много добросъвестна археоложка. Показано е каквото трябва. Откритието, за да мога малко исторически, така се каже, контекст да внеса, е свързано с следното. В 271 година Рим губи териториите северно от Дунава, т.е. Дакия. Но Дакия остава. Гарнизоните, както виждате, там са вече под Дунавския лимес. Дакия остава. Преименуват част от Западна България и съвременната източна Сърбия на Нова Дакия или Аврелианова Дакия, т.е. на името на императора, който тогава въвежда това. Тази Нова Дакия се разделя на няколко отделни провинции, едната от които се казва Дакия Рипенсис с столица Арчар, Рациария, и другата е Дакия Медитерания с столица Сердика. Римските императори по-късно, източните, те са войнишки императори, управляват от тук. Това е императора Галерий. Мнозина знаят повече от мен за него, но мога само да кажа, че той е бил абсолютен гонител на християните, човек, който ги преследвал през целия си живот, но човек, който на края на живота си подписва така наречения Сердикийски едикт. Той е подписан тук в Сердика. Галерий не е могъл да пътува. Последните 3 години е бил на легло и е подписал тук. Всъщност, извинявайте, че ви прекъсвам. Може ли това обаче да го обвържеме сега с всъщност? Да, именно, не може без това. Защото остават 2 минути. Аз дано да не прекалявам, но смятам, че всичко е свързано с тези императори. Галерий, след него следва Константин, след смъртта му. Едикта на търпимостта спира гоненията, а Константин 2 години по-късно, вече в качеството на император или съимператор, подписва Миланския или Медиоланския едикт. Този обект, който виждате тук, това е Сердика от него време. Констанция Флора е бащата на Константин Велики, а Елена е неговата майка, тя е от Сердика, т.е. тя е наша съгражданка. Карта на Винченцо Коронели, от който се вижда много ясно, пише там, че Елена е родена в Сердика. Защо? Защото, казвам това, защото всичко има отношение към това, което съществува там на терена в непосредствена близост до Костинброд. Константин Велики е император, няма да казвам нищо. Какво пише в Кембриджската енциклопедия? Какво е построил той? 2 резиденции, една от които е до Сердика, а другата пише, че всъщност той обичал да пребивава там, да живее там, защото е роден в този регион. Какво представлява откритието? Вляво се вижда много добре. Това е резиденцията в червено. Вдясно е една географска карта, на която се разбира къде е мястото. Нарича се Скретиска. Може да е спорно, но нека да го наричаме така. И мястото е близо до главния диагонален път през Балканите и пътя между Рациария и Сердика, т.е. на кръстовищно място. 1 минута имате още. Ако искате все пак да кажете какво трябва да се направи за Скретиска. Веднага. Какво е открито там? Мозайки. Ето ги. Това е реставрацията, която е направена по-късно по археоложките данни. И има един обект, който в долния край, виждате там, най-ранният етап на строителство. Доминира една висока сграда. Тя доминира и на горния, където вече разширението на двореца. Има я в плана. Обърнете внимание. Това е християнска църква. Няма друг начин да идентифицираме, освен като християнска църква. Тази въпросна християнска църква е много голяма. Тя е над 350 квадратни метра. Може да събира много хора и така нататък. Но
Защо говоря това? Защото тя не може да бъде по времето на галерии, трябва или непосредствено да строена от Константин, може би със съдействието на Елена, за която споменах. Тази въпросна християнска църква има особеност, която я прави уникална. Тя е ориентирана на север, а не както канона вече, когато е вече действал, всички християнски църкви са ориентирани на изток. Това дава основание да гледаме по друг начин на този подобект. Това дава основание да считаме, че това е първата християнска църква в Европа. Археолозите не го забелязаха, историците въобще не му обърнаха внимание. Не ги упреквам, просто искам да кажа, че ние трябва да си казваме истината. Истината е това, което виждате на картината в момента. Това е състоянието на Скретиска в момента. Там, където, по мое мнение, а вероятно и други ще се присъединят към това, се намира най-ранната християнска църква в Европа. Това е началото на религията в християнската религия в Европа. Благодаря ви. Благодаря ви, наистина. е... Дадах ви достатъчно време да го кажете. Смятам, че Константин... рекламата на Скретиска беше направена. Последно изречение, госпожо Бозукова. Бих казала, че ние в знак на уважение към тези, които създадоха това, и в знак на самоуважение трябва да запазим това и да си казваме истините. Благодаря за вниманието. Минаваме след историческото отклонение, минаваме отново към темата. Господин Хаджийски, започнахме малко по-песимистично. Надяваме се, че вие ще завършите оптимистично в бъдещето на културното наследство. Ще разберем дали правилно се надявате. Първо благодаря за поканата. Комплименти за организаторите, за домакините. За мен е чест да бъда в Националния исторически музей. Като председател на Сдружение Български музеи, в което членуват 139 музеи и художествени галерии, над 80% от всички български музеи, искам да поздравя първо българските музеи за това, че въпреки трудностите, въпреки оскъдните средства, които разполагат, те се грижат за всички недвижими културни ценности, които стопанисват и ги опазват. Комплименти, колеги, за това, което правите. Не става дума само за световно наследство. Става дума за паметници на културата, категория национално значение, местно значение и така нататък. Тоест, вие може да си каже, че сте спасителите на тези недвижими културни ценности, голяма част от тях. Тук включваме и археологически резервати. Включваме и други археологически обекти. И много други сгради. Родни къщи на известни бележити българи. Искам само да ви кажа един много интересен разговор, който имах с предишният директор на Регионален исторически музей Пазарджик, на който аз сега съм директор. Преди 10 години търсихме пари за къщата музей на Константин Величков. Бележит Пазарджиклия. И кандидатствахме според проекта, според плана за 85 000 лева и ни бяха предоставени 55 000 лева, защото с толкова трябваше да се справим. Както и да справихме се, музей извади от бюджет си още 30 и донаправи нещата. И тогава господин Митрев, предишният директор, ми каза: Борисе, знаеш ли преди 30 години държавата колко пари даваше за недвижимите културни ценности? За реставрация и консервация? Не. 80 пъти повече, отколкото сега. Вие може да ги сметнете. Като ви кажа, че по сесиите, които отпуска Министерството на културата за консервация и реставрация на недвижимо културно наследство в цяла България, извън археологическите обекти, разбира се, се отпускат между 2-3, сега доколкото чувам, ще има и охолните 7 милиона. Умножете ги по 80 пъти. Така. Това не е някакъв намек за старото социалистическо време. Защото тук не става дума само за пари. Тук става дума и за голямо внимание, за организация, за закони,
от страна на законодателя, от страна на държавата. Затова искам да кажа комплименти към всички вас, които сте днес тук. По този начин вие се ангажирате с опазването, представянето, запазването на културата на нацията. И основното нещо ще ви кажа. Да, ние се събираме. Да, отдолу идват идеите. Така е, вярно е. Да, музеите опазват, въпреки трудностите. Но няма ли основен приоритет, наречен култура, ще стават нещата по трудния начин, както обикновено стават в България. Да, ние сме свикнали по трудния начин да стават нещата в България и за всяко мъничко нещо, в което успяваме, скачаме от щастие. Не е там работата. Работата е да опазим националното наследство, по проста причина, че много сгради се рушат. И всички вие всички архитекти, общественици, хора от бизнеса, от нашите среди, го знаете това нещо. Опазването на културното наследство не може да чака. Няма време. Така че трябва заедно да принудим тези, от които зависи и средства, и внимание, и организация да сложат отпред приоритет култура. Защото аз не съм особено сведущ, но доколкото знам и доколкото съм чел и имам обща култура, културата обхваща всичко. Без култура нищо не може. Благодаря ви за вниманието. За мен беше чест да бъда сред вас. И преди да си кажем финалните думи, да дадем още веднъж думата на нашия домакин. Може би тя и най-добре ще ги обобщи, госпожо Петрунова. Ами аз много благодаря. Искам да един лъч светлина в тая доста камерна дискусия. Да, разбирам, че вашата загриженост ви кара да говорите за нови ковчези, за съсипана култура и прочие, но наистина имаме и много добри постижения. Тази година Национален исторически музей участва най-малко в 2 знакови изложби. Едната беше в Лондон, в Бритиш музеум, другата в Чикаго. И резултата от нашето участие е, че изложбата, озаглавена от Персия до Гърция в Лондон, трябваше да приеме и Древна Тракия, благодарение на нашето настояване. А другата изложба, благодарение на нашето участие, на участието на предметите, открити в България, ще гостува в България. Тя ни е предложена да дойде тук. Така че не дейте да мислите, че всичко е загубено. Какво да кажа като финал? Доволна съм от това, че наистина чухте различни гледни точки. Остава в мене тъгата за това, че изпълнителната власт си тръгна на първия панел. Те също трябваше да бъдат тук, за да чуят гласа на културните организации и гласа на гражданското общество. Господин Георгиев. Тогава, значи, отпада това мое притеснение. Вие сте тук. Да ви дам ли думата? Уважаема госпожо Бозукова, уважаеми дами и господа, участници в тази изключително ценна и интересна конференция, която с голямо удоволствие изслушах от втори ред, без да се натрапвам, но с голям интерес. Всичко това, което чух, е изключително ценно, изключително важно. То е важно не за Министерство на културата, не е важно за Националния институт за недвижимо културно наследство. Това е важно за България. Защото опазване на световното и националното културно наследство наистина е национален приоритет. И няма никакъв шанс ние да реализираме тази политика, само разчитайки на държавата или на конкретен институт да свърши конкретна работа. Да, задължително, всеки има ангажимент. Но заедно с вас, с всичката тази информация, която днес чух, и разчитайки на това, че можем да продължим в такъв конструктивен диалог, на кръгли маси, работни срещи, обсъждайки проблемите, изформирайки правилните политики и решения, да свършим конкретната работа от тук нататък.
Зная колко много време е отминало без нищо да се свърши. Трябва друг начин на работа и по друг път да се тръгне. Затова още веднъж ви благодаря. За мен е чест да бъда част от това събитие днес. Благодаря ви за това изказване. Смятам, че си давате сметка, че това са проблеми, които са натрупани от 30 години. Няма как да бъдат решени за няколко, но всъщност въпросът е, че на тази дискусия наистина беше посложено едно добро начало. Истината е, че трябва да се отвори парата. Тя прекалено много всички я чувстват, но няма съответните форуми, на които тя да се излее. Тук беше така. Но понеже всички ние сме били, присъствали сме на много форуми, където си говорим нещата и те остават на форума, до следващия форум, а не ми се иска тук да бъда така, защото говорим за културното наследство, говорим за обектите ни в световното наследство. Затова искрено се надявам, че в новия екип на Министерството на културата, ето и господин Георгиев, и министъра са хора, които наистина са решили нещата да ги променят, да сложат едно ново начало, да не се направи в подходящ за тях формат продължение на срещата. В същото време се надявам, че господин Тончев наистина ще направи пък в неговия формат, още повече, че господин Тончев, вие представлявате политическата сила, която изрази ясното си намерение това да бъде абсолютен приоритет културното наследство. Затова се обръщам и към вас да си спазите обещанието, да ни се съберете и от тук нататък да можем да наистина да видим някакво развитие, а не да се окаже, че следващата година по същото време, сигурна съм, че госпожа Петрунова ще бъде пак гостоприемна, ще се съберем и отново ще кажем, трябва ни диалог. Не, в този момент вече диалога е задължителен да започне на всички нива. И тъй като имаме още една новина, която тук на форума трябва да бъде съобщена, и това може да бъде също една крачка напред в посока на обектите на културното наследство. Затова аз благодаря за честа да бъда модератор на този форум. Благодаря и на колегите ми, които могат да не стават, но ще дам думата на Деси Димитрова да я съобщи. Благодаря ви още веднъж за вниманието. Всъщност ние имаме две конкретни цели. Едната е да подобрим състоянието, за да може да бъде показан в пълния си блясък на Боянската църква. Мисия, която смятам, че ще можем да постигнем заедно с институциите, с правилните експерти и с популяризацията, разпространявайки изложбата и организирайки дарителски кампании и съответно дискусии по темата за световното културно наследство. Това е една мисия, с която мисля, че можем буквално до година или две да се поздравим и да отворим Боянската църква в пълния блясък. И другата основна важна цел, която се надявам България да може и всеки един българин да си постави, е приоритизиране на новите обекти, които да кандидатстват за световно културно наследство на ЮНЕСКО. Затова разчитаме много на тази подкрепа на Министерство на културата, на съвместната ни работа между Камара на архитектите в България, Камара на строителите, музеите, цялото гражданско общество, на медиите, на Общество културно наследство, на ИКОМОС, на всички организации, на Университета по архитектура, строителство и геодезия. Всички заедно единно да направим една кампания, така че да можем да изберем следващите обекти от България, които първи да влязат в световното културно наследство. Защото те не са един или два. Ние притежаваме достатъчно богатство, гордост и история, които да покажем пред света. Надявам се, че светлия път на професор Бербенлиев, чиято годишнина, 100 годишнина от рождението му следваме, човек, който е успял да впише за 6 години 7 обекта, с потенциала, с дисциплината, с старанието, с набирането на правилните квалифицирани хора, които да работят в името на тази кауза. Значи със сигурност можем да го направим и днес. И със сигурност имаме поне още 7 обекта, които да включим в световното културно наследство, признато от ЮНЕСКО. Пожелавам го на всички заедно да можем да го направим.
благодаря много на нашите участници в панела. Беше интересна, жива дискусия. Беше важно да чуем истинското мнение на експертите, на представителите и на камерите, и на институциите. Няма да ви изброявам всички, няма нужда. Така че благодаря ви за това, което направихте. Готови сме да се включим в такава кампания. Разбира се, институциите, те са тези, които ще решат, ще вземат, ще изготвят тези досиета, ще ги представят, но знаете, че ние сме с вас в подкрепа. С това днешния форум завърши, но все пак днес е Международния ден на архитектите. Това събитие ще завърши с един коктейл. Така че заповядайте.